kafe da izlezem. Дори не ритаме с крака, край нас се носи дроб изплезен. Що може, нека е така. Даваме, не знаем, но някой маха ни с ръка. Защо е с гръб човек потаен? Що ми иска, нека е така. Отдуваме, а някой пита, дали ще бъде свето там. Елате с нас да проверите, по пътя няма да сте сам. Възможно е и да сте прав, макар че на кого му дреме, довиждане.